Да започнем в седнала позиция. Кръстосваме краката. Може да използваме блок или сгънато одеяло, за да го сложим под нас и да изправиме гръбначния стълб, да направим място за коремчето. Поставяме ръцете на колената, затваряме очи и няколко дълбоки вдишвания през носа. Издишваме през устата, без задържане между вдишванията и издишванията. Усещаме как рамената се отпускат, гръдният кош се отваря. Създаваме място, на което се чувстваме комфортно. Успокояваме умът. Със следващото издишване отваряме очи и с вдишването вдигаме ръце над главата и поставяме дясната ръка на лявото коляно, а лявата ръка отива зад нас. Лек твист хит тук. Рамената, вратът, погледът ни отиват наляво. Вдишваме и издишваме нормално. Със следващото издишване връщаме погледът и врата в централна позиция, вдигаме ръце над главата, обтягаме и се завъртаме надясно. Лява ръка отива на дясно коляно, а дясната ръка помага за лек твист надясно. Няколко вдишвания и издишвания тук. Със следващото вдишване връщаме обратно към центъра, поставяме ръцете на колената отново и се приготвяме за тейблтоп или котешко гръбче. Заставаме с коленете точно под таза, ръцете са под рамената, неутрален гръб тук. Сега вдишваме и леко поглеждаме нагоре, обтягаме рамената да са далеч от ушите и с издишването, с изтласкване на ръцете, следваме извивката на гръбнака и леко го извиваме без напрежение в корема. Следваме естествените движения на гръбначния стълб и нашето дишане. Издишваме тук. Отваряме гръдния кош. Издишваме. Повтаряме го още 2 пъти. Вдишваме, поглеждаме нагоре и издишваме в централна позиция. Тук отново може да използваме блок или одеяло, да седнем върху петите. Правиме място, отваряме леко краката. Може да затворим очи, да успокоим дишането, да успокоим умът. Със следващото вдишваме, навеждаме се напред отново, ръцете под раменете и се изправяме в Downward Facing Dog. Опашката води нагоре, ръцете изтласкват, отваряме гръдния кош. Краката са отворени на широчината на таза.
Оставаме в тази позиция за 2 дълбоки вдишвания и издишвания. Стремиме се да отдалечим раменете от ушите и да създадем повече място, да издължим гръбначния стълб тук, като тласкаме опашната кост към небето. Поглеждаме напред и с малки стъпки се приближаваме към ръцете. Краката са на широчината на таза. Издишваме напълно и вдишваме. Поглеждаме напред. Бавно се изправяме. Ръцете над главата обтягаме. Издишваме ръце пред гърдите. Приготвяме се за слънчевият поздрав. Ръцете до нас. Вдишваме, обтягаме нагоре. Издишваме, навеждаме се напред с право гръбче. Вдишваме, поглеждаме напред и стъпваме с десният крак назад. Поставяме коляно на земята и се изправяме, за да отворим таза. Раменете са отпуснати надолу. Отваряме гръдният кош. Издишаме, поставяме ръцете на земята и левият крак следва да стъпи назад. Колената на земята, гърдите и брадичката водят надолу. След това се вдишва в кобра. Поглеждаме нагоре. Отново рамената се стремиме да се издърпат назад и надолу, за да направим място в гръдният кош. Следва Downward Facing Dog. Оставяме в позиция за няколко вдишвания. Фокусираме се върху обтягане на гръбначния стълб, отваряне на гръдният кош. Поглеждаме напред и с десният крак голяма крачка напред. Лявото коляно пада на земята и отново отваряме гръдният кош, рамената надолу. Издишваме, ръцете на земята и прибираме левият крак в началото на постелката. Вдишваме, поглеждаме напред с право гръбче и с контрол. Леко се изправяме. Ръцете над главата. Обтягаме и издишваме в поза молитва. Отпускаме ръцете с дланите напред. Минутка, за да успокоим дишането и да се приготвим за слънчев поздрав, само че с другата част на тялото. Вдишваме сега нагоре, изтягаме ръцете, издишваме, навеждаме се напред. Стъпваме с левият крак назад, пускаме коляното, изправяме се и обтягаме. Издишваме, поставяме ръцете на земята, връщаме десният крак. Колената на земята, брадичка и гръден кош допират. Получава се една приятна извивка в гръбначния стълб. След това се приготвяме за кобра. Обтягаме докъдето можем. Целта не е да се изправим колкото се може, а да държим ръцете под рамената и да може да отвориме гръдният кош и да направиме място за едно дълбоко вдишване. Издишваме, изтласкваме с ръцете в Downward Facing Dog. Отново ръцете са на широчината на рамената, а краката може малко по-отворени, както е по-удобно. Важно е да слушаме тялото си, за да разберем къде ни казва, че е време да спрем
без да има болка, сгъваме краката и стъпваме с левият крак между ръцете. Десният крак е на земята. Отново изправяме. Издишваме ръцете на земята. Десният крак се прибира в началото на постелката. И с вдишване изправяме тялото. Издишваме в поза молитва. И отпускаме ръцете до тялото. Отново оставаме тук за няколко вдишвания и издишвания. Да регулираме дишането, да успокоим сърдечната дейност. Сега може да седнем на земята и да си починем в детска поза. Сядаме на петите, правиме място за коремчето, отваряме леко колената. Може да използваме тук също така блок или одеяло, ако ни е по-удобно. Поставяме челото на земята, ръцете имаме възможност да ги оттегнем напред или да ги отпуснем до тялото, както ни е по-удобно. Оставаме тук за дълбоки вдишвания и издишвания. И се приготвяме за следващата фаза. А тук отново се изправяме в Downward Facing Dog. Поглеждаме напред и с малки стъпчици се приближаваме към ръцете. Издишаме напълно и вдишваме нагоре. Издишваме в поза молитва. Тадасана, ръцете до тялото. От тук с десният крак правим една голяма стъпка назад. Левият крак е сгънат на 90 градуса. Следиме коляното да не преминава линията на пръстите на краката. Също така гледаме как петата сочи към арката на задният крак, за да бъдат в линия. Не е нужно да сме много ниско надолу, въпросът е да бъде комфортно и да усещаме разтягане в подбедрицата. Ръцете. Дърпаме рамената назад, поглеждаме към предният крак и мислено блъскаме и изтласкваме с пръстите, за да може да активираме и мускулите на ръцете. Оставаме в тази поза за няколко вдишвания. Не забравяме, че трябва да вдишваме и издишваме спокойно. Активираме задният крак, като леко с външната част на стъпалото усещаме как изтласкваме и активираме задният крак, за да не прехвърляме тежестта изцяло на предния. От тук със следващото вдишване преместваме лявата ръка нагоре към небето и обтягаме лявата част на тялото. Оставаме тук за 2 дълбоки, приятни вдишвания. И при следващото издишване се връщаме обратно в начална позиция. Стъпваме в предната част на постелката, ръцете в поза молитва. И сега е време за левият крак. Голяма стъпка назад. Поглеждаме дали следваме линията на краката. Коляното взгъваме на 90 градуса. Задният крак леко е завъртян навътре, т.е. не е перпендикулярно на постелката,
а 45 градуса посока предната част. По този начин активираме задната част на кръка. Отново раменете. Напомняме. Дърпаме раменете назад и надолу. Обтягаме ръцете, активираме мускулите на ръцете също така. Правиме още едно вдишване и издишване. И при следващото вдишване преместваме дясната ръка към небето, обтягаме дясната част на тялото. Коремът е отпуснат. Краката за тези, които работят. Издишаме, връщаме ръцете в начална позиция. Вдишваме и преместваме краката отпред на постелката. Сега ще направим няколко баланса. Като тук може да си помагаме с стената или с стол до нас, ако смятаме, че имаме нужда от подкрепа, което е напълно нормално в началото и няма никакъв проблем да застанем до стената. Тук преместваме тежестта на левия крак. Загъваме десния и го поставяме там, където ни е удобно. Това може да бъде под коляното или над коляното, но в никакъв случай в частта, където е капачката. Аз ще го приближа възможно най-близо до перинеума. Ръцете в поза молитва. Тук може да останем за няколко вдишвания, да успокоим умът и да направим място за една приятна практика. Поемаме въздух, ако смятаме, че имаме достатъчно баланс, за да отворим ръцете, да отворим гръдният кош. Тъй като бременността променя всички наши досегашни пози, навици, дори и дишането се променя. С всяка поза ние отваряме гръдният кош и създаваме място за едни дълбоки вдишвания и издишвания, които ще са ни нужни. Издишваме ръцете пред гърдите в поза молитва. Пускаме кракът на земята и приготвяме левият крак. Вдигаме го внимателно. Отново кракът може да остане под коляното или да го качиме възможно най-високо до перинеума. Вдишваме, обтягаме ръце, разперваме колани на дърво. И издишваме ръцете пред гърдите. И връщаме краката на земята. Продължаваме с пози ниско долу. Отваряме краката на малко по-широко от таза, за да може да клекнем. Отново тук може да използваме блок, който да ни поддържа тялото. Идеята е да отворим тазовото дъно и да се приготвим за следващата фаза от нашата бременност. Опашната кост тегли надолу, рамената се стремим отново да се отдалечат от ушите и да направим един оттегнат, издължен гръбначен стълб. Издишваме, ръцете ги поставяме на земята, за да може да се изправим и да легнем по гръб на постелката. Тук
Краката са перпендикулярни един на друг на широчината на таза. С вдишване ще вдигнем таза нагоре, ще активираме задната част на краката. С издишване ще пуснем краката надолу. Повтаряме го няколко пъти. Вдишваме, изпъваме, тласкаме с краката, активираме мускулите на краката. Коремът е свободен и отпуснат. Отново вдишваме, изтласкваме таза нагоре, издишваме надолу. Със следващото вдишване може да задържим тук на върха и да преместим ръцете и да ги заключим под таза. По този начин изпъваме и рамената надолу и помагаме на тялото да отвори гръбният кош. Отключваме ръцете, поставяме длани на земята, издишваме и пускаме таза на постелката. Отново няколко вдишвания и издишвания, за да регулираме нашия дъх. Изправяме се. Сядаме на постелката с изправен гръб. Ръцете са до тялото. Краката са отворени на широчината на таза. Оставаме тук с много микродвижение. Просто с дланите се опитваме да избутаме тялото нагоре. Създава се една изометрия в рамената. Отваряме гръдният кош съвсем внимателно. Това подобравя стойката и заздравява мускулите, които са на гърба, за да може да премине бременността по-леко. Сега отваряме краката по-широко и може с лек наклон напред. Съвсем леко се навеждаме напред. Издишаме, връщаме се в централна позиция. И отново леко се навеждаме напред. За да засилиме усещането в краката, може да направим контрашпиц, т.е. пръстите да сочат към нас. Издишваме, връщаме се обратно в централна позиция. Сгъваме десният крак, възможно най-близко до перинеума. И с лек наклон към левият се опитваме да хванем кракът, където ни е удобно. Било то под коляното, пръстите на краката. Целта е гръдният кош да води надолу, а не да правим извивка в гръбнака. Погледът напред. Вдишваме, изправяме се. И сменяме краката. Наклон напред към десният крак. Поемаме въздух, издишаме и хващаме там, където ни е удобно. Отново погледът е напред, гърдите водят, не челото. Издишваме, връщаме се обратно в централна позиция. Сядаме на постелката с кръстосани крака.
Отново тук напомням, може да сложим едни сгънати одеяла или йога блокче. Много по-комфортно е. Ръцете на колената, затваряме очи и вдишаме през носа. И издишаме през устата. Сега ще направим няколко дихателни упражнения, съвсем леки и загряващи за момента. Вдишаме на 4, броиме вдишванията 1, 2, 3, 4, издишваме 6. Т.е. по-бавно издишваме, отколкото вдишваме. Хайде да го пробваме. Вдишваме с 1, 2, 3, 4, издишаме 1, 2, 3, 4, 5, 6. Без задържания между дъха, поемаме отново въздух. Коремът е отпуснат. Усещаме как гръдният кош се разтваря на 360 градуса при всяко вдишване. А когато издишваме, усещаме как тялото ни потъва и се отпуска. По този начин, контролирайки вдишванията и издишванията, успокояваме съзнанието и насищаме кръвта с въздух, кислород. Още веднъж вдишваме на 4, издишваме 6 секунди. Мисля, че стига толкова за днеска. Това е съвсем начално и загряващо. Намасте!